Сега ще ви дам 10 лайфхака за по-чист и подреден дом, които помагат на педант като мен. Имайте система за почистване. Може да ви звучи смешно, но намаляването на времето за чистене започва с система. Това означава да почиствате къщата в един и същи ред. Аз, например, започвам от спалнята през хола към входната врата. Кухнята оставям за последно, тъй като тя е на края на апартамента. Започвам отвътре навън. Следващия лайфхак е за тези труднодостъпни места, които по някой път подминаваме, защото са просто много трудни за достигане. Например, ето тук отдолу. За целта ни трябват гъби и нещо дълго. Шиш, нож, каквото намерите под ръка, просто да бъде дълго. Взимаме гъбите и започваме да ги нанизваме. Да кажем, че тези трите ще са достатъчни. Хайде да проверим. Ето и цялата мръстия, която дишаме и която по някой път остава незабелязана. След като сме почистили недостъпните места, е време и да дезинфекцираме нашите гъби. Как става това? Ами с оцет. Поставяме гъбите в купа и пълним купата с оцет. След като преседят известно време, вадим гъбите и ги слагаме в микровълновата. Да, точно така, чухте правилно. Микровълновата дезинфекцира гъбите и убива поне 99% от микробите, които се съдържат в нея. Слагаме я на 2 минутки и половина. Гъбите не само излизат дезинфекцирани, но излизат и сухи. Ето ги нашите гъби, дезинфекцирани, чисти и готови за следващото предизвикателство. Следващия ми лайфхак е горе. Тук имам папки, които са надписани и улесняват намирането на документи, гаранции, застраховки, каквото се сетите. Всичко е тук подредено и синтезирано. Каквото и да ни потрябва за колата, то е тук. А ако в следващите години ни се развали фурната, ние няма да сме загубили гаранцията. Препарат в контейнера на четката. Слагате препарат и това позволява да почиствате тоалетната всеки ден, без допълнителни усилия. Знаете ли, че имах такъв смесител с такава функция още преди да го закупим? Елате и ще ви покажа как. За целта ни трябват една празна бутилка вода, едно балонче, едно кабърче и една ножица. Първо срязваме шишето, ето така. След това пробиваме капачката, за да се получат ето такива дупки. След това връщаме капачката на мястото и се заемаме с балона. Срязваме балона само в долната му част. След като балонът е срязан по ето този начин, се поставя отгоре върху шишето. Трябва да се получи нещо, което да изглежда ето по този начин. След това го поставяме на мивката и пускаме водата. Замисляли ли сте се колко са мръсни дъските за рязане? Дори след измиване може да забележите петна по дъската, а сега ще ви покажа как най-лесно да ги отстраним. След като сме намокрили дъската с вода, си взимаме едра сол, в нашия случай хималайска, и половинка лимон, който да ни служи като гъбичка. Сигурна съм, че много от вас си правят скрап на тялото, а в нашия случай хималайската сол играе като скрап за нашата мръсна дъска. Поръсваме с солта върху дъската и взимаме лимончето. И започваме да търкаме много добре и да правим скрап на дъската. Лимонът премахва неприятните миризми от дъската, а солта изчиства замърсяванията по нея в дълбочина. Ето я и нашата дъска. Ами тя е като чисто нова. Следващия лайфхак, който ще ви покажа, е много интересен и нетипичен. Чистене на огледалата в банята с пяна за бръснене. Това предотвратява изпотяването. Както се стоя и се сетих за един лайфхак, който ме научи моята майка, когато бях доста по-малка. Сега ще ви кажа от какво се състои той. Ами за него са нужни щипка, съвсем обикновена метална щипка, и микрофибърна кърпа. Поставяме микрофибърната кърпа по този начин. Мушкаме по средата и с другата ръка захващаме долната част. Събираме краищата, трябва да ни се получи нещо ето такова. Този лайфхак е подходящ за метални штори. Елате с мен да ви покажа. За следващия лайфхак, за съжаление, аз научих прекалено късно. Ако вашите майки и баби са ви научили, много добре, значи сте 5 стъпки пред всички.
Аз обаче го разбрах наскоро. След като мивката е почистена, поставяте восък върху нея по този начин. Забърсвате с кърпа, восъкът помага да не остават капки по мивката. И продължаваме напред с лайфхак за микровълновата. За целта ни е нужен един лимон, чаша вода и микрофибърна кърпа. В чашата с вода слагаме няколко резанчета с лимон. Слагаме водата и я изчакваме да заври. Лимонът маха миризмите, а парата от водата омекотява мръсотията. Както виждате, водата е разтворила мръсотията и ни е нужна само една микрофибърна кърпа. За следващия хак ви трябва нещо, което може да ви влезе в употреба за много неща, а е доста евтино. Точно така. Сода. Освен содата, ни трябва и сито, а в моя случай то е леко автоматично. Предполагам, че всеки ще се съгласи, че ако трябва да сваляте тапицерията на дивана, да я перете, да чакате да изсъхне и да я върнете обратно, е един доста дълъг и уморителен процес. Ето защо, ако искате нещо, което е доста по-бързо, но и много ефикасно, просто ви трябва едно сито и сода. Взимате ситото и изсипвате содата вътре. Разнасяте я по целия диван, обилно. Оставяте я така, за колкото по-дълго можете. Аз лично я оставам до сутринта. Сутринта, когато се събудя, с прахосмокачката събирам содата и диванът вече няма лош мирис, защото содата абсорбира миризмите, а и маха мазни петна. Следващия лайфхак е да имате два отделни коша. Един за чорапи и един за дрехи. Чорапите са най-мръсната ни дреха. По тях има прах, косми и какви ли не микроби. Затова ги перем отделно от останалите ни дрехи. А и освен, че отделно ги перем, отделно ги и простираме. Последният лайфхак е и най-добрият приятел на всяка жена и домакиня – мултитаскингът. Докато аз се къпя, почиствам банята. Оползотворявам времето, докато съм с маска на косата. И докато говоря дълго време по телефона. И докато чакам храната да стане, също. Ако това видео ви е харесало и ви е било поне мъничко полезно, дайте палец нагоре и очаквайте скоро още такива видеа.